Добре. Ние отново сме заедно, за да внимаваме на Божието Слово, това, което Бог е приготвил за нас. Още преди създанието на небето и на земята, онези слова, които са нужни за нас, за да живееме тук на тази земя. Тези неща, които са на тази земя, те са временни, те са объркващи, те са тези неща, които не са от полза за нас, защото това, което е временно, то не е от полза за нас. То е временно. Затова ние трябва да се стремим към онези неща, които са вечни, а те са в Божието царство. Затова единственият начин, за да достигнем до там, това са думите на Бога, които са написани в Божието Слово. И Божия Святи Дух, Святия Дух, който е изпратен да ни научи, който да ни преобрази в образа на Исуса Христа, като ни напомнила и ни обучава чрез Словото Божие на цялата Божия воля. Ние трябва да знаем цялото Божие намерение. Защото ние не се събираме в събрание, където да се... Да се забавляваме. Нали? Да се забавляваме, то не е забавление, абсолютно не е забавление, а то е до онези хора, които са съкрушени от Божията любов. Защото пръв Бог изяви любовта си. Защото ние винаги трябва да си напомнюваме и да си спомниме благовестието. Евангелската добра новина, от която има нужда всеки един човек по лицето на земята. Защото това, което предстои един ден, човек като умре и ще дойде онзи ден, велик ден Господен, всички човеци ще застанат пред Бога, справедливия съдия. Това, което са направили, те мислят, че току така ще мине. Хората са спокойни, даже с мир умират, така даже желаят смъртта и спокойно си умират от незнание, от невежество, от незнание, с мир умират и мислят, че това е вече добро за тях. А не знаят, че току-що ще започне за тях. Току-що ще започне онези много ужасни болки, както го обяснява Словото Божие. Нали, червият не умира. Тази мисъл, която ще гризе и там, където ще отива човекът, и дяволът, и всички онези, които не са били послушни и покорни на Бога. Огън не изгасва и червият не умира. Затова това, което се е случило през всички времена, но то сега по-съвременно и по-елегантско стана, защото и човекът не може поради грехът, поради насладата на грехът, просто е ядосан, когато някой иска да го възпира. То било родители, деца било, насладата е грехът за тях. Когато застанеш пред някого и му кажеш, това е грях, не трябва така, това е против Бога, това е за твоята душа ужасно нещо. Трябва да спре душата ти да се усъвършенства в греха и да намери удоволствие и наслада в греха. Трябва да престане и да му се изяви благовестие. И в сегашно време ние вече живеем в едно много различно поколение. Виждаме сега, разрешиха вече 3, не знам си колко, онзи ден вземах информация, видях, може да се возят на кола, като са дрогирани на 3, не знам колко там процента. А пък онова, което, нали, като, как се казва, от тревата там, тези неща могат спокойно да се използват и даже вече го практикуват и там могат спокойно да се използват. И аз го виждам, нали, всички го виждаме, нали, това. И децата ни
също са, нали, очевидци на тези неща. Обаче още колко срив започва се, започнало е даже. Даже е започнало това. Ние трябва да видим как грехът е наслада за човекът и човекът не се възпира. Различните им грехове. Различни грехове. И ще прочита, нали, от Божието Слово това, което е свързано и това, което искам да направим. Моята цел е всеки един от нас да внимава на себе си като родител и да изграждаме децата си с Божията помощ, с Божията благодат. Защото целта не е, нали, да вземем хубавите коли, да направим къщите си луксозни и ние да живеем съвременен живот, нали, по ресторанти. Не става дума за тези неща, защото тези неща, нали, за тях ние не говорим и не проповядваме, защото Христос не е дошъл и не е бил предаден като, нали, заради това Христос. И Бог не го съсече заради това, заради тези временни неща. Да ги притежаваме ние, а друго, за това, което казва Петър. Нали, 2 Петро се казва там. 1 Петро, 2 глава, 24 стих. С чиято рана вие оздравяхте. Демек, ние бяхме нещо. Нещо се е случило с нас, нещо е станало и сега Бог изцели това взаимоотношение на мир със себе си. Защото ние нямахме мир с Бог. Когато човекът е паднал, то вече няма мир с Бога. Той е в бунт с Бога. Човекът е станал фабрика, продуцент на лоши неща. Да измисля алкохоли, цигари, различните им неща, нали? Всичко това, което е удоволствията на плътта, той е фабриката на това, което на злото. Да, просто цялото зло и така, както каза, нали, Бог в Едем, ще поставя вражда между твоето потомство, нали, на змията казва. За семето на змията и за семето на жената. Нали. Тук става нещо, показва се, че има война между два лагера. Децата на дявола, където сега ние виждаме се проповядват земните временни неща и удоволствията на този свят. Нали? И виждаме, че това не прилича на църква, където се знае, че Бог е там, събрани в името на Бога и се проповядва здравото, изискващо учение за правдата. Защото Божието царство е правда. Повече прилича на дискотеки, на театри и различните шоута, отколкото макар че се пее и се използва името на Бога. Това е вече виждаме, че тук има един характер и се вижда и добре се разбира, че вече ние живеем в едно много трудно, опако извратено поколение. За това, което говори Божието Слово и е написано чрез един раб Божий, слуга на Бога, Павел, в второто си послание към Тимотей, написва тези вдъхновени, боговдъхновени нали, редове от мудростта на Святия Божий Дух, това, което Бог е желаял да знае неговото притежание църквата. А това да знаеш, 3 глава, 1 стих, а това да знаеш, той му казва нещо, което трябва да знае. Не му казва да знаеш как да накараш хората да бъдат преуспяващи. А то е написано и те знаят добре, че който не работи, не трябва да яде. Бог ти дава здраве на тебе, ръце ти е дал на теб, и нозе ти е дал, здраве ти дава, сила ти дава, да отидеш, да се трудиш и да си изкарваш, нали, хляба и да си плащаш сметките и така нататък. А тук нещо за друго се говори. По-станят са адресирани
заради правдата, за да влезнем в образа на Христос, да бъдем христоподобни. И ако ние не сме като Христос, тогава нещо лошо ни очаква. Ние трябва да бъдем послушни като Христос и да търсим Исус Христовото, защото мнозина не търсят това, което е Исус Христов, а това, което е противно на Христа. Като чеда Божи да се обхождаме, като чеда Божи. И да се различаваме от този свят. И всички тези послания са така. И вижте, и трябва да внимаваме много добре върху това. А това да знаеш, му се казва, че в последни дни, ето така се правят ученици. Нещо, което трябва да знаем. Учениците трябва да знаем. Ние правим ученици. Ние не се събираме да правим някакви шоута и да накараме хората да им бъде на тях весело, така, без правдата. Да се радват, да се веселят, да скачат. И те не знаят за какво. Защото просто се пее, защото се скачат и те просто папагалите същият начин. Скачат и играят. Да, просто това са много ужасни неща. А ние трябва да знаем, че тук е събрание на светии. Хора, които са били изкупени, хора, които са били призовани, хора, които имат нужда за промяна, трябва да се преобразяват чрез Божието Слово. Духът Божий ще ги преобразява. Чрез Словото не някакви неща, човешки фантазии, огън, вятър и не знам си какви тези неща. Нали? Защото сега само тези неща. Нали? Хората се предават и паднал и станал и нещо се е случило, нещо е станало. Без да чуи този човек Словото Господне и да знае, че Бог е Бог, че Той знае твоите мисли, когато размишляваш нещо срещу ближния си, когато размишляваш някакви неща и се спираш над някакви гряхчета, които ние не считаме за грях, а Бог е там. То най-малкото, безкомпромисен. Защото Той мрази грехът. Много мрази грехът и ще видим последствието, един ден какво прави. И даже можем да го видим в Христа Исуса, това, което четеме в Евангелията. Затова ние трябва да четеме и да знаем много добре Евангелието, Матея, Марка и Лука. Да не станем притежани на някои лъжци, да не бъдем роби на човеци, а на Бога. Да придобиеме страх, което е свързано с нещо много прекрасно, но нещо много важно. Любов. Не искам да се греша, защото обичам. Страхът Господен е начало на мъдростта. Защото люби и не желая онова, което той е противник на това. Това, което бащата иска и синът това трябва да желая. Децата също това трябва да искат. Затова ние като родители трябва да изградим себе си върху учението. Не е половина и някакви откровения дошли са от някакви лъжци, измамници, които обичат света и бизнесмени, няма как измислят някакви доктрини от бесовете, които ги вдъхновяват, обсебват, както змията беше обсебана, и да проговори, и да излъжи, и да измами, така са те обсебани. Хора, които не обичат истината, хора, които обичат удоволствията на този свят, хора, които мразят Бога, и когато се говори за Бог, те не искат, а искат някакъв друг, трябва да бъде човекът поклонник на нещо, и затова Бог изпраща заблуда на такива, които не обичат истината, за да повярват в лъжи, които са за нас лъжа, а за тях просто удоволствие, истина. И учениците пък, църквата, това са всички последователи на Христос. Това са децата на Бога, които ще бъдат научени. Какво трябва да направят? Затова има доста да четеме как Бог е казал на Авраам и заветът с Авраам какво е било, какво трябва да направи Авраам, какво трябва да стори Авраам, за да може да остави нещо за своите деца. И неговите деца трябва да ходят по неговите стъпки. Ето това е Авраам. Не да търсят
богатството, благословението на Авраама, благословението да ме камилите, нали, овцете и кравите, а просто онова благословение, за което той копнееше, знаеше. Благовестието за Исуса Христа трябва да се предаде и да ходят като чужденци и пришелци, както Авраам е ходил, като чужденец и пришелец на тази земя. А че Бог му е дал тези камили, тези неща са нещо много различно, защото Бог се е грижил за своите деца. Съхранил го е, запазил го да дойде избраникът Исус Христос, защото Той е първият човек, който е бил извикан от идолопоклонничеството. Той е бил идолопоклонник с баща си, Тара. Но ето ученичеството какво е. И Павел изпраща послание до Тимотей, защото той е бил пазач на душите на овцете Божии. Той е бил пастир, той е бил презвитер на Божието стадо. Поставен от Божия Святи Дух за тази работа. Извикан за това, за да знае пастото каква е Божията воля. И че в света какво има. А това да знае, че последните дни ще настанат усилни времена, защото човеците ще бъдат себелюбиви. Себелюбиви човеци, хора, които ще бъдат, нали, всичко се започва с себелюбието, да оставиш семейството си, да бъдеш брак на близките си, да ги оставиш в мъка, да бъдеш против, нали, онези, които те обичат, и да живееш себелюбивия живот е себичен живот. Нещо, което търсиш само за себе си и се отделяш от всички. Бягаш засърди себе си. А това да знае, че в последните дни ще настанат усилни времена. Защото човеците, чета от превода на Ферко на Библията, защото тук има нещо много нали, по-друг превод и много хубав този превод. Защото човеците ще бъдат себелюбиви. Тук себелюбието ще е към всички човеци. Тук и ние носиме същото естество на падналия човек. Нашето сърце не е добро. Мнозина казват, да бъдем, няма значение каква религия си, каква религия изповядваш. Важното е да си човек. А пък не знае, че човешкото сърце е измамливо, болно. Единствено може само да даде успокоение на това сърце. Оня, който казва, елате при мене всички, дойдете при мене всички, отрудени и обременени, защото аз ще ви успокоя. Единственият, който може да даде лекарството за нас. С Бога да имаме демек мир, защото лекарството е в Него. Единствено, само чрез Него можем и ние, самият Той е за нас лекарството, за да имаме помирение с Всевишния. За да бъдем изцелени ние. Нашето взаимоотношение с Бога. Не е това, което някой проповядва. Ти си изцелен чрез раните на Исус. Вярвай, ти си изцелен чрез раните на Исус. Защо трябва да вярва след като ти, ако Той е наистина умрял, че ти си изцелен чрез раните на Исус, Той вече е извършил това дело, ти вече си изцелен, в чиято рана вие оздравяхте. Вече няма смисъл. Нали? Но тук се говори за нещо друго. Но плътският човек, който е плътски човек, неговият ум дава само информация за него и стремеж за него към земните неща, към плътските неща. Затова така говори. Плътският ум мисли плътско и казва, с чиято рана вие оздравяхте. Ето го, братя! Алелуя! Алелуя! Напомпват човешките неща. Да, аз от това имам нужда. Да, той умря, с чиято рана аз оздравях. Ти искаш здраве, обаче не искаш да се заздравиш с чиято рана, защото Бог не го наказа, за да имаш мир, с чиято рана вие оздравяхте. Ние отново се свързахме в мир с Бог. И вече живите, не трябва да живеят. Живите, да ме ако живелите от Бог, нали, от смъртта, не трябва да живеят за себе си, а за онзи. Това са онези, които ние сме били мъртви, сега вече сме живи.
чиято рана вие оздравяхте. Ние имаме добро взаимоотношение с Бога. Не тези лъжци, които измамват човеците, ние сме изцелени, ти си изцелен чрез раните на Исус. Не, ние ще се молим за болните. Ако Бог благоволи да бъдат изцелени, ще бъдат изцелени. Ще оздравят. Но ако не, ние знаем, че не зависи от нас, зависи от Бога. Когато ние се молим, казвам, в името на Исус бъди изцелен, но ако не си, важно е да продължиш да живееш за Бога. Какво ще те отлъчи от Бога? Точно така. Римляни 8 глава. Какво ще ни отлъчи от Бога? Скръб, болести, имане, нямане. Важното е отношението ти. Мирът ти, който е заздравил Христос или чрез Христос, чрез тази умилостивителна жертва, за която ние трябва да четеме Левити, нали, да видим там как е, нали, било. Или пък най-добре книгата Евреи. Книгата Евреи. Да четем и да видим. Но ние трябва да знаем и книгата Левити. Трябва да я четем. Да. Нали, тези послания на петокнижието. Да го знаем. Защото цялото писание е за нас, за добро. Защото всичко което те са живели, писанията са ги написани, че тези хора са живели някакъв живот, предопределен от Бога и не могат да вземат някакъв друг коридор или друга магистрала да излезнат, защото те правят всичко заради нас. Ние да познаем от техния живот, те както са живели, ние да ходиме по този начин. Ако те са вършили такива неща, ние да знаем как трябва да постъпваме. То е за нас за пример. Човеците ще бъдат себолюбиви, сребролюбиви. Защото знаем добре, парата няма ли парата, има смущение, семейства се разбиват, нали, и много ужасни неща се случват. Може да чуеш едни думи, дето... Да. Нали, човек не може да служи и на Бога, и на мама. Защото ще намразиш такъв Бог, който е застанал срещу това. Разбирате ли? Ще го намразиш. Човек, който обича, нали, Бога, наистина той не е сребролюбец. Затова ние понякога казваме, защото се случва така? Имах толкова много пари, заминаха. Защото е благодат от Бога. Те не се задържат при тебе. Защото ние ги харчим, ние намираме мястото им чрез благодат. На някой ми прекара. Добре, че те е прекарал. Благодари на Бога и Бог да благослови онзи, който те е прекарал тебе. Кажи, Боже, благослови този човек, който ме е прекарал. Защото ако не беше, тези пари могат да бъдат нещо за друго. Разбирате? Но аз щях да направя нещо друго. Не, това трябваше да стане. Един от реформаторите, Матю Хенри, така каза. Когато той е имал наистина много финанси, са идвали при него, но от Бога благодат имал, все нещо се е случвало, някъде е дал тези пари и са отивали тези пари. Това е благодат от Бога. Когато нещо се случи, да знаем, че Бог се знае нещата. Защото нашите сърца са насочени към Царството Божие, към правдата. Защото ние проповядваме правдата. Ние проповядваме да живеем праведен живот, благогоден живот, само че в стъпките на Христос. Не е правда да живеем в, както исляма, нали? Или някои, дето са тръгнали да правят благодеяние, някакво външно благочестие, дават на 5, 6, 10, 20, 100 бедняка, нали, бедни, и казват, ето го, ние направихме, трябва да даваме да се грижим за хората. Трябва да знаят тези хора, бедният и богатия. Трябва да знаят, че Божието царство не е ядене и пиене, а то е правда. Трябва да се живее с праведен живот. Праведен живот като Христос. Защото Божията правда е Христос. Като Него трябва да се живее. Като Христос към крайности. В крайности трябва да се живее. Затова Павел каза, и Христовата любов ни принуждаваше да живеем в крайности ние. Те така са живели в крайности. Ти много си крайно, братя. Да, защото Божията любов ни прави такива. Разбирате? Ето тези неща не трябва да се безпокоим, защото има един, който наистина управлява само че и децата си. А всички други живеят според намерението на собствената си воля. А тяхната воля, знаете ли къде ги води? Защото човешката воля само може да вземе решение към онези неща, към падението, към противничеството към Бога. Срещу Бога. Защото е роб на греха. Ето това. Неговата воля е свързана с падението, той е роб
на греха, никога няма да върши делата на правдата. И винаги ще иска, когато направи нещо, да му се ръкопляска. А ние не търсим рекламите. На нас не ни трябват тези неща. На нас не трябва друго нещо. Хората да се помирят. Ние знаем какво е оправданието. Ние знаем какво е мир с Бога. Посланието на умоляването е нашето благовестие. Ние трябва да защитаваме нашето благовестие. Да застанем срещу другото благовестие. Да кажем, че това е друго благовестие. Това е лъжа. Разбирате ли? Защото нашето събиране не е за удоволствие на плътта, а то е за промяна. За промяна. Затова ние трябва да знаем много добре последния завет. Кървавия завет, който е в кръвта на Исуса Христа. Защото не е онзи завет, който е направено с някакви човешки дела, с животни и така нататък. Но тук е направил един друг, нов, вечен завет. Заветът на благодата. Неразрушим. Той остава за вечни времена. Чрез кръвта на Исуса Христа. Праведният. Онзи, който е изпълнил закона. Не това, което говорят някои други, че Христос дойде да наруши закона. Той не го е нарушил. Той го е изпълнил Христос. Разбирате ли? Така, сребролюбиви, надмедни, горделиви. Ние видяхме Христос. Като беше Бог, смири себе си. Стана послушен, даже до смърт, даже смърт на кръст. Това е смирение. Смирението е това. Ние не сме извикани да бъдем с неща да се хвалим. А ние, знаейки, че сме Божии чеда, ние сме извикани на смирение. Да сме смирени, това не значи, че ние да се радваме с нечестието. А напротив, видяхме смирението. Бог въплатен, Христос се оставил божеството си и станал подобен на нас. И какво направи? Облечен с нещо друго. С правда. И още Исаия казва за него, че е облечен с ревност. Ревността по Бога ще ме изяви. Да, с ревност облечен. Онова, което е черно, черно е. И го казва не с такава цел, че той е по-горен от тях, Защото сега много по думите гордостта може да се види спокойно. Да. Духовният човек изпитва всичко и знае, разбира. Защото сега мнозина говорят така, по думите се разбира тяхната гордост. И видяхме ревността на Христос. Че Думът Божий е такъв, не е някакъв друг модел. Вие го вземахте и го обърнахте на дискотека, направихте го да се развлечавате там, да ви е весело там, да ви е по-интересно, да сложите някакви цветни лампи, да станат, нека да го пляскаме за Христос, там някакви йога да практикувате, някакви неща да им бъде на тях добре. И използват такива неща. Но нашият модел е Божият модел. Както е служила ранната църква, независими от нищо, на полето, навсякъде, ние трябва да се събираме и да се обучават ученици. Идете и направете ученици. Вместо децата ни да знаят от детство, че това е грях, а не само да пеят песните и после да отидат в света, да си бият татуировките и да си сложат там златата така ушким нещо. А ние трябва да знаем моделът на една жена, моделът на мъжа, моделът на децата. Това, което казва посланията на апостолите, които са били с Христа Исуса. Ето това са апостоли. А не някакви шарлатани, до сега е бил пастир и сега станал апостол. Що? Защото вече остарял, има 50 църкви било и сега или 10 църкви, които са измамени хората и станал апостол. Що? Вече заслужаваш да бъдеш апостол, нещо по-голямо.
Ти би ли си с Чак се Христос? наричат генерали. Тези хора били ли са с Христа Исуса? Те били ли са свидетели на Неговото възкресение? Да, ние не сме го видели. Не сме повярвали. Но тук не се говори за това. Нали? Това е друга тема. Но те трябва да знаят, че нашето време апостоли не съществува. Има пастири. Презвитери има. И те поставяха презвитери, пазачи на душите на хората. А тези хора се наричат апостоли. То вчера, каквото и да е, нали? Хулители ще хулят, ще псуват, така нататък. Непокорни на родителите, неблагодарни, нечестиви, безсемейна обич, непримирими, клеветници, невъздържани, свирепи, неприятели на доброто, предатели, буйни, надути, повече обзети от сладострастие, отколкото от страст към Бога. Нали, моя превод казва от любов към Бога. А тук е страст от Бога. Това, което говори Пол Воша. Нали. Имаш ли страст към Бога? Демек, не можеш без него и това само те влече. Имаш ти вид на благочестие, но отречени от силата му. Също такива отбягвай, защото от тях са онези, които се мъкват думата и подмамват обременените с грехове жени, водени от различни страсти, които все се учат, а никога не могат да достигнат до познание на истината. И както Ян и Ямфри се възпротивиха на Мойсей, така и те се противят на истината. Човеци с покварен ум. Хора, които не се преобразяват чрез Словото, но поквареният ум им доктува всичко против Бога. Иска нови откровения, на Баба Ванга нещата одобрява. Казва, Баба Ванга разбира, все пак тя е пророчица била. Нали, тези неща или на други работи да вземат, или нещо ново дошло отвънка от Америка, или може от България да дойде, нали, нещо ново, което не са практикували ранната църква и никъде в посланията не се говори за такива неща, а сега Бог прави нещо ново. И да се хванат за тези неща. Ето това са покварените умове. Хора, които не са новородени. Нямат новорождение. Хора, които обичат удоволствието не заради Христос. Да вървят по неговите стъпки, защото всички, това, което, за това наблягам, че когато ние вървиме по стъпките на Христос, очаквайте. Очаквайте. И всички ние трябва да сме с очакване. Няма да бъдем приети. Може да сме малко, но това да не ни безпокои нас. Защото тук няма принципи как да имаме много голяма църква. А нас се казва, не бой се малко стадо, защото Отец ми благоволи да ви даде царството си. Разбирате? Ние на нашата цел да направим ученици. Ние няма. Искаш ли да имаш голяма църква? То тогава принципът е такъв. Научи ги да дават, научи ги така нататък. Ако искаш да има голяма църква, то приемай помазанието, приемай присъствието. И ще имаш тълпа. Защото хората обичат магиосничествата. И когато минаваха апостолите, чакаха сянката им. Да се докоснат до сянката им. Защото те са Божии хора. Внимавайте, минава сянката и ще имаше целение. Търсят хората от някъде някаква енергия. Нали? И покланят се на тях. Колят, правят някакви неща. Нали? Както в други религии има. Но нашата религия е истинската. Знаем добре, че последната, как казва, че той дойде от плът. Роди се, пострада за нас, умря и беше възкръснал на третия ден и се възнесе и сега отдясно на Отца и ходатайства за своите братя. Така започнах с това, защото ние имаме нужда четата. Първо нас, нашите деца трябва да видят нас, че ние, нашата обхода е Христоподобна и ние се стремиме към Христовото.
Защото Той е Божието. Защото Той е избранникът. За да станем ние това, което Бог иска и да му е добре на Него, ние трябва да слушаме избранникът. Защото Той е този, който научи как трябва да се покланяме и как трябва да служим на Бога. И това, което носи Божият Святи Дух, то носи Исус Христос, това, което Той говореше за апостолите, че това, което трябва да се случи с тях. И затова има едно послание да помним Лотовата жена. Да си спомниме времето на Ной, какво се е случило през това време. Как хората ядяха, пиеха, какво правиха, жениха се, строяха, градяха, докато се случи нещо. Затова ние трябва да бъдем много внимателни според точния модел, според образеца трябва да е нашата религия и нашето служение. Да, точно според образеца той е направен. И ние точно според този модел, която Христос гради църквата и учи. Божий Святи Дух ще ни научи на тези неща. Не изпълвай се, предай се на Него, Той ще го направи. Той ще го направи, предай се. Абе, проповядвай, бе, палячо. Защо си застанал тука? Трябва да проповядваш на хората Божието Слово. Не да бъдеш шаманин. Да излязат там и да кажат на хората, предай се на Него, Той иска. Хвани го, Святи Душе, дръж, Святи Душе. Се лечи. Разбирате ли? Или кой ще ми каже амин? Хайде, кой ще ми каже амин? Нека ръкопляскаме, кой ще ми каже амин? Ние не търсим на нас да ни се каже амин. Ние искаме да получаваме. Да проповядваме нашия Христос. Правдата Божия да проповядваме на хората. Разбирате? И сега, затова ние трябва да винаги да си спомниме евангелската новина, благовестието. Защо Христос дойде? Какво понесе Христос? Каква е била причината? Защо Христос умира на кръста? Какво е станало с нас? Че Той да вземе нашето място. Ето това ни кара ние да обичаме Бога повече и да бъдем огнени поради тази причина. Да се разпалва Христос в нас. Тази любов да расте в нас. Когато знаеме тази добра новина. Събълам. Говорих с една колежанка. Казва, вие българи сте пък, говорите турски. Нали? Аз си обясних, че аз съм бил мюсюлманин, че аз съм бил ислямист, че моят род е такъв. Аз съм майчиният ми език е турския. Родът ми идват от еди къде си. Те са така турци, живееме в България. Вече нашата родина не е Турция, вече нашия край, моята родина е България. Аз се читам повече за българин, обаче ние си говорим нашия език, нашата традиция. Как стана така, че напуснал си ислямът, мюсюлманството, ние си имаме пророк, както те си имат пророк, християните, и си станал християн. Чуй, една е причината. И аз казах, bir müjde. Bu müjdeyi bildin mi? Една добра новина има. Благовестие. И когато разбереш това, тогава ще знаеш какво е направил за това, което вие казвате Бог, Аллах ли. Защото този Аллах, за който вие мислите, че Той е Бог, не е Той. А този Бог, за който ние говорим, Той е истинският Бог. И аз казах какво направи. Обясних благовестие. Седнах, не дадох възможност, чрез Божията благодат. И казах и тя. Казвам, но човек трябва да бъде в сърцето си добър. Не, казвам, човешкото сърце е такава. Да, казва. И не учиме децата ни са казва, бръстец, без да ги учиме, те са кръци, те са такива. Да, виж, казва. Естеството. Да, вярно е. Ето това е, казвам, причината. Когато разбрах, че Христос беше изпратен от Бога, че Той самият Бог остави и стана в плът. Дойде, роди се чрез Мария и обясни благовестието. Казва, затова ти търпиш. Затова ти, така. Да, ако благовестието не знаят деца, че те са грешници, бен,
Нали, те са бебенца, те са така, ама бен бише yapmadım tati. Sen günahlısın. Hepimiz günahlıyız. Daha bebecikler geliyor. Бебетата идват, те са раждат от нашето варно естество. И на тях. И аз обясних, ако се не новородиш, обясних и на тази жена новорождението. Казах за Никодим, как става новорождението. Нали? Че Бог направи един път до себе си. Истината, пътят и животът е самият Христос. Когато наистина ние вярваме в Христа Исуса, ние сме от тези, които наистина Бог е извикал, като че да сме Негови деца. И ако не се новородиме, ако наистина Бог ни новоражда, ние ще кажем, какво е Божието царство? Бог да ми да, вие търсите кам, защото знам от себе си, вие търсите Бог заради хляба, казвам, заради парите, заради тези неща. Ние не казвам, а поради греха. Поради греха, че аз съм грешник, че Той взе моето място. Той стана курбан. И Божият гнях се стовари на Него. И обясних, че заплатата, maaşın, günahın maaşı ölümdür. Обясних, че заплата на грехът е смърт, а Божият дар е вечен живот. В Христа Исуса. И затова много е важно това ние да знаем. Как ние трябва сега да започнем да заживеем като истински ученици, демек, последователи. Учиме се за Христоподобен живот. Ето не е лесно. Не е лесен. Нали, няма да такова много имаше да чета, да покажа на следващия път, ако ще Бог. Само ще прочита тук така. Лука 17 глава. 26 стих ще чета надолу. И както стана в Ноевите дни, така ще бъде в дните на човешкия син. Ядяха, пиеха, женеха се и се омъжваха до деня, когато Ной влезе в ковчега. Когато Ной беше проповедник на правдата. Ной проповядваше правдата, да се спре грехът, демек. Това е да си проповедник на правдата. Хора, спирайте грехът. Както Ниневия спря, каза, ние грях сме. Бог ще ни унищожи. И те се смириха, като постиха, не ядяха, не пиеха, отличиха себе си от това и търсиха милост от Бога. Ето от това има нужда всеки човек и нали, семейства и нации да се спре с грехът, да се обърнат към Бога и да погледнат, както е еврейският народ. Бог каза на Моисея да постави една върлина, нали? И който погледнаше на тази върлина, нали, на медната змия, и змиите, горителните змии ги хапиха, хората, те бяха отровни змии, хапиха ги и те умираха, отравяха се. За минути няма ги, умират. И така грехът няма да влияе на нас. Когато идва на старото ни естество, ние гледаме Христос. Ние гледаме благовестието. Той взе моето място. Тогава ние няма да обърнем нали, внимание на изкушенията. Защото те искат да ни отлъчат от нашия Господ. А ние какво ще направим? Благовестието. И когато ние знаем благовестието, тези хора ходят по стъпките на Христа Исуса. Казват, да, има платена цена за мен. Аз не е целта удоволствията. Женитбата и тези неща са част от нашия живот. Но ние трябва със страх и трепет да си изработваме спасението. Демек ние трябва да вършим това, което... Не да си измислиме някакъв лесен начин на служение. Да служим. Защо все на мене ми се случват, бе? Защо, бе, Боже, вече? Да ни роптаеме, както роптаха еврейският народ. Бог те извикал, той ще се погрижи за нас. И толкова. Ние, както казва Словото Божие, да се доверяваме на Него. Защото това е вяра. Доверие в Бога.
Демек да угаждаш на Бога. Както Ной угоди. Служиш на Бога по този начин. Отиваш и до хората 100 години. Плодът е това. Може да няма много хора. Защото това не е като има много хора да е плодът. Да. Разбирате ли? А плодът е хората, онези, които сме ние заедно, угаждаме на Бога. Ето това. Защото църквата, ранната църква, това беше. Истински ученици. Истинските ученици бяха такива. Павел отиваше до църквата, те бяха мъничко. Малко хора. Но те бяха верни. За един човек. Да. Това са нашето семейство, който не се съобразява с този век. Вижте какво казва по-нататък. И както стана в Ноевите дни. Това е целта да кажа, да обясня какво е станало там, както и в нашето време. И както стана в Ноевите дни, така ще бъдат в дните на човешкия син. Ядяха, пиеха, женеха се и се омъжваха до деня, когато Ной влезе в ковчега. Защото предстои влизане в ковчега. А ние трябва да се подготвим за това. И дойде потопът и ги погуби всичките. Всички кои? Онези, които не живееха богоугоден живот. Онези, които не се съобразяваха с думите на Бога. Онези, които не се съобразяват с словото, казват: ала, буквата убивала. Духа, тела, святи души. Пускат си музика и правят екстрасенси. Разбирате? И мислят, че те се покланят на Бога. Да. Че това е поклонение на Бога. Но ние знаем много добре, Христос каза: иде време. Истинските поклонници ще се покланят на Бога Отца с дух и истина. Не еврейският народ. Както нали, там се събират и си платят главите. Или някои други начини на служба. Но онези, които наистина са истински хора, знаят какво е поклонението. Знаят какво е да си в Бога, да обичаш Бога. Това са хора, които ще бъдат преследвани, ще бъдат гонени и преследвани. Че вие не правите това, което прави светът. Разбирате ли? Светът ще ви намрази. Светът ще говори против вас. Ще ви изкарат виновни. А ние сме избрани да кажем: Отче, прости. Защото те не знаят какво вършат. Да не задържаме гняв. Да не задържаме, защото гневът отмъщава. Разбирате ли? Омразата повдига раздор, а любовта покрива грешки. Разбирате ли? Омразата повдига раздор. Затова ние можеш да мразиш греха, да не вършиш грях, но ние не трябва да сме човекоубийци. Да прощаваме на хората. Защото когато ние сме студени към хората, нали, не отблъскваме хората, не ги обичаме, говорим срещу тях. Така, нали, не заради благовестието става въпрос, нали? Ние ставаме причина за съблазън за тези хора, те да ни откликнат на Евангелието. Затова, точно така, татко. Затова ние трябва да внимаваме с думите си. Много трябва да внимаваме. Абсолютно много. Не искам да кажа още по-нататък някои неща, но ще чета още мъничко и спирам. Ной влезе в ковчега, така, и дойде потопът и ги погуби всички. Така също, както стана в Лотовите дни, ядяха, пиеха, купуваха, продаваха, съдяха и градяха. А в деня, когато Лот излезе от Содом, нали, огън и сяра наваляха от небето и ги погубиха всичките. Всички бяха погубени. Помнете Лотовата жена. Който иска да спечели живота си, ще го изгуби. А който го изгуби, ще го опази. Нейното сърце беше там. Нали, има доста много хубави неща. Как Бог, какви неща казва на Лота, когато той е бил там. И как е постъпил Лота, нали? Четете 18 глава от Битие, 19 глава ще видите, нали, какво се случва там. Даже по-нататък може да прочетете. Нали? Да, какви неща са преживели тези хора.
какво е направил този човек. Защото той е бил също проповедник на правдата. Добре, да внимаваме, това беше целта, исках да кажа, нали? И може да завърша с един псалом, Псалом 38:4. И 40 псалом 12 стих. Вижте какво е човекът. И причината за това, с чиято рана ние оздравяхме. Какво е човекът? 38:4. Защото беззаконията ми превишиха ръста ми. Като тежък товар натегнаха на мене. Тонове, слизаш надолу, разбирате ли? Много просто, ние сме пълни с грях. 40 псалом, 12 стих. Защото са ме обкръжили безбройни злини, постигнаха ме беззаконията ми. Та не мога да вдигна очите си. Те са по-многобройни от космите на главата ми. И сърцето ми отпадна. Ето, всичко това дойде на Христос. Това, което сме ние, този човек, който е съгрешил, падналият човек, това сме ние. Всичко това дойде. Нашите беззакония дойдоха на него. Той взема нашите беззакония. И на него дойде наказанието, докарващо нашия мир с Бога. И с неговите рани така ние се изцелихме. Той беше наскърбен. Наскърбен поради това, че аз да имам мир с Бога. Да имам добри взаимоотношения с Бога. Наскърбен душевно. И физически също. Отхвърлен от човеците. Човек навикнал на скърби и на печал. И казва, ние го счетохме за нищо. Поразен от Бога, отхвърлен. Това е било всичко заради нашите беззакония. На него дойде наказанието. Наказанието трябваше да дойде на нас. Ето това е нашето благовестие. Как няма да ценим? Трябва да ценим това. И поради това ние живеем. Нека Бог да ни благослови. Това беше. Благодаря, Господи.